Павлина Филипова, момичето от Бърковица, чиято спортна кариера е белязана от числото 4. На Олимпийските игри в Нагано тя завърши четвърта в дисциплината, в която триумфира Катя Дафовска – индивидуалния старт на 15 км. Павлина Филипова е единствената биатлонистка, която не си позволи да пропусне нито един сезон за 13 години кариера. Наред с многото четвърти места, Павлина има европейска титла. Малко удовлетворение за много труд и лишения.